Навярно сте чували, че вече започват да се популяризират студията, в които сами се снимате. Клик е едно от тях, което първо ще кажа се намира на страхотно място в центъра на София, съвсем близо до Народен театър, а именно на улица Славянска 6. Когато правите резервация, можете да заявите какъв фон искате. Аз избрах бяло, защото е класическо и всичко си отива с бяло. По време на твоите снимки в студиото никой не стои при теб. Няма чуждо присъствие, само ти, половинката ти, детето ти и който си преценил. Има професионална техника, фотоапарат, осветление и два екрана, два много големи екрана. Хора, изживяването е страхотно. Всяко мое притеснение се изпари в момента, в който останах сама и просто бях себе си. И буквално след около час ти изпращат папка с снимките. Тази фотосесия вярвам, че може да възвърне и самочувствието на много хора, защото чувството е страхотно и като видиш финалния резултат ти става едно топличко и едно много хубаво. И всъщност въобще не съм очаквала това нещо. Аз знам къде отивам, знам на какво отивам, но докато не го изпиташ, няма как да го разбереш.